Браво на вас. Ей, нагоре. Дай кучето, дай кучето. Дай кучето. Браво на горка. Браво, момче. Браво, моето момче. Добре. Добре. Хайде, Берсиле. Дай. Дай, Берсилка. Берсиле. Браво, Берсиле. Браво, момче. Браво, момче. Така. Младите и двамата и това. Щом не суши. Добре. Добре. Браво. Браво. Дай, Берсиле, куче. Дай кучето, Берсиле. Дай, Берсиле, куче. Браво, момче. Браво, момче. Не там, нагоре. Нагоре, не дай да... Дай, Берсиле, кучето. Дай кучето, Берсиле. Дай.